Чакай се, Запитки ли, да? Да, големи са. аз именно тия в къщи, ама ти не са чай. Или са само нарезани. Те са за профилите. Има по-дължи, такива по-дължи. Те всички че държат. Не, но тук всичкото то балата, но ние хванем се. То няма видео. Айде да знаем защо. Не линкът, айде бе, виж. Тялно да чуя по-добре. Ето не може да се И ми го сядва компромат. Знаете, Ангеле, пари. Аз ще купя такива рапитки и му дам ще ги направя. Ей, така лъж вериш. Значи дай ми. Ай, на здраве, бе. Групата от Габрово. Ей, я попей, попей малко.